Крипър бой. Убих Данито, Аз пък... ОМГ, сериозно. Аз пък убих Данито. Дани, убих с дъма меча. И кой става работото? 8 от 8 сме... Преди играхме една игра и аз победих, защото без да искаха двама паднаха. Иначе можеха някой от тях да победи. Аз, например. Но поне убих Данито. Да, уби най-силно. Заради последния път. О, дъма каска и дъма бутуши! Дъма каска и дъма бутуши получих. О, бе! Аз сега си гледам често на дървото. Аз си купая кварца. Да, ето го честа. О, златна ябълка, брат. Аз искам аз. Преди аз целя с дърва меч в ръка. Виждам Данито. Аз виждам също Данито. Гъбе, аз тръгвам да киля един. Аз имам и кожни панталони също. Минус един играч. Нека. Баси лага. О, Дани, какво правиш? Виждам та. О, не, не, Дани, това съм аз, бе, сакат. Ма ти ли същото? Твото грозно мръсно яйце. Да, така. Да, що? И на мене ми бъга. Добре. Хора, аз след един час ще трябва да спираме клипа, защото аз ще затварям. Защото ще излизам. Те могат още да се снимат течи. Да. Значи то ще ти без да иска падна, така ли? Секунда. Дани, я построи до мене. Ако искаш материал, аз имам. Аре, бе, това съм аз, Дани. Кой падна? Кой падна се? Аз не съм, аз съм срещу тебе, бе. Аз съм с това дъма шлема и дъма панталоните и дъма бутушите и кожните панталони. Тошко е. Аз ще заспарям хора. Що? Така. Дани, лайчко да ти дам айтемс. Ама, ти ще построиш ли път до мене после? Да. Ще хода игра с един приятел. Ама, човек направо му дай и твоя сет. Ела, бе, ела. Елачко. Давай. Ама аз нямам нагръдник. Ако някой има нагръдник, ще ми го даде ли? Защото аз нямам. Защото аз нямам просташки нагръдник. Аз нямам просташки нагръдник. Това е Дани, бай. И да джампим, спринтим, джампим, тъпик с погългъс. Чакай, бе, човек, не дей! Помък си! Трябваше да оставиш Данито да килне. Бай. Бай. Човек. Ей сега. Аз съм жив още. Ние с Данито сме тук, има някакъв друг. Таня, я построи до мене, бе. Няма материал. Няма Аз паднах. Значи аз съм сам срещу някакъв. Идвам надолу, саре. Да скачам ли? Аре, самоубих са. Още снимаш ли клипа? А къде е Далоус? Ама какво се прави на Далоус, понеже аз не знам. Значи джуйни първа арена. Къде си? Ето първа арена. Далоус първа арена. Далоус 2 от 16 дето е. Да, първата. Аре, влязах. И сега какво правим? Сега чакаме и почвам да оцеляваме. О, яко. Ама какво се прави, освен да оцеляваш? Стените падат и почваме да се бием. Ама как така стените падат?
Лагавенци. Представете си сега това да го джъмпна. Пак ли е? То това направо супер възможно. Възможно е. Знам, че е възможно, но за мен е малко трудно. Не е честно! О, джъмпнах го! Паднах! Щях да джъмпна и камък. Почнахме! Имам 15 пържоли, вие къде сте? Аз имам 15 печено пиле. Ама не сме отделно. Какъв смисъл? Ще се бием тримата. Един срещу друг. Ама аз съм много опасна, това не знам. Всяко трябва да правя. Взимаш честовете от къщата и оцеляваш. От къщата трябва да се взимало често. Но то не се има често. Ама... Пет айрон. За какво ми е връв? Не съм. Как се правеше лък, аз не помня. Айде! Без подсказки. Айде, ама аз за първи път го играя. Айде, как се прави лък, ми кажете, аз за първи път го играя. Ама как ги слагаш? Ма нали ни трябват стрели? Как ще правим стрелите? Сега. То за какво ми да правя лък, като не мога да си направя стрели? Аз тук си обирам градината. Аз отивам си пека моя петайран, дето спечелях от честовете. Аз ще падна срещу вас, но ама това ми се струва много интересно. И аз така мисля. Тошко, що мисли, че не е много интересна? И аз за малко щях да падна от доста високо. При мен е много айрон. И при мен. И после ще си правим мечови и така нататък, нали? И сетове. Аз трябва да побързам с копането, защото... Колко време имаме? 15 минути. Много е. То това много, човек. Освен айрон и кол, друго събирали са тук? За малко щях да умра. И се трепим и някой от тях ще победи, понеже ще умра. И така. Аз имам в къщата, брат. Аз имам... Не знам. Чекай, ще се... О май гад, човек. Какво? Почти всичко значи ще ви изрежеш. Особено от това с изреши. Къде са, щом си ги имал? Къде са сега? Сериозно, как се проверява колко време още остава? Не знам.